Здравейте! Днес ще ви покажем как се демонтира стар бойлер и се инсталира нов на негово място. Да започваме! За да сме по-сигурни, първо изключваме електрозахранването на бойлера директно от бушона. След това внимателно премахваме капака и отвиваме термозащитата от захранващия кабел. Също така и махаме заземяващия. Завиваме с изолация кабелите и спираме директно водата от крана. След което отиваме на меките връзки, които отвиваме с раздвижен ключ, внимателно, защото има налягане. След което източвате водата в предварително поставен съд отдолу, демонтирате от стената и вече слагате новия бойлер, който ние сме закупили от Машини и инструменти .bg. След това внимателно слагате бойлера на стената на вече предварително сложените куки. След като вече сме демонтирали капака, отвиваме термозащитата за по-лесен достъп до гнездата. Виждате, това е супер елементарен модул, който няма кой знае какво по него. Имате фаза, имате нула, а тук е заземяването. На един фланец се държи. Вече нашите кабели са предварително оголени, така че този в случая е нулата. А този тук е фазата. Може да видите по цветното обозначение, което е вътре в кабела, а този кабел, обозначен с жълто, е заземяването. Връщаме се отново на термозащитата, която виждате, че върху нея е изобразена самата схема за връзване. А1 с А2 и Б1 с Б2. Естествено спазвайте инструкциите от производителя, защото всеки модел е строго индивидуален и си има собствена схема за връзване на захранването. Започваме да навръзваме кабелите едно по едно. Слагаме си масата, след което затягаме с раздвижния ключ. Стягаме термозащитата на гнездото и след което отвиваме този холдър за кабела. След което си го поставяме на мястото и затягаме стабилно. Виждате, тук има едно попче, което е горе-долу стърчащо 2 мм извън термозащитата. Трябва задължително да бъде вкарано вътре, за да може бойлера да функционира правилно. Слагаме обратно капака, след което демонтираме транспортните тапи и монтираме на тяхно място меките връзки. Затягаме с раздвижен ключ и мислим, че сме готови. За съжаление, аз забравих да навия лента, заради това прокапа, затова отчете се от моите грешки и не пропускайте. Включваме бойлера и виждате, че всичко е точно, вече имаме топла вода и сме готови да ползваме бойлера дълги години. И така, за всички вас, които се нуждаят от нов бойлер, може да се възползвате от нашата оферта, която сега в момента имаме. Тя е 5 допълнителни процента за всички наши абонати в TikTok и в YouTube. Може да се възползвате от тези 5% и да закупите вашия нов бойлер, като въведете кода DIS05 в последния етап от завършване на заявката. Виждате как това става в момента на екрана, така че въвеждате го и печелите 5 допълнителни процента. Възползвайте се и до скоро!